Колко дълго е разстоянието от столичният квартал Факултета до един от трите космически лагери по модел на НАСА? Оказва се дълго, колкото едно есе, написано от 13-годишната Симона Маркова. С него тя печели конкурс на фундация Център на надеждата и през август заминава за Турция. Избрах да пиша по темата за спорт в космоса. Много интересно звучи. Какво всъщност написа? Защо спорт в космоса? Нека да кажем на всички наши зрители, че ти много обичаш да спортуваш. Да, именно заради това, защото аз много обичам да спортувам и в това може би избрала си един доста необичаен за момиче спорт, нека да кажем. Да, футбола. Защо футбол? Защото баща ми ме запали по футбола. Като бях малка, с него сядахме да си гледаме мачовете заедно. Той е виновника, значи. И така се запалих по футбола, след което започнах да тренирам и футбол. Освен, че обича спорта, Симона, която живее и учи в квартал Факултета, чете книги и набляга над уроците. Все дейности и ярко контрастиращи с заобикалящата я среда. Нямам идея защо ние ромите не обичаме да четем и да учим като цяло. Ученето изобщо не е досадно, стига да намериш това, което ти харесва. По който предмет ти е любим, по него учи повече. Това. За какво обичаш да четеш най-много? Какви книги? Обичам да чета много романи. Какви романи? Любовни ли? Да, любовни. Мечтата на Симона е да стане учител по метода сугестопедия. А сега е на път да сбъдне още една. Да се приближи поне малко до звездите.